Вот. Let's go. В принцип друго няма какво да се види там. Аз само влезна тия спорни етапове. Да. Майко. Да ви завиждам. Be careful, be careful. The largest cave in Bulgaria, it said that the walk is about 1 kilometer, 900 meters. По-старани. При нас тръгнах и се лака с бункерите. Ти отстрани постави по-трето, не?
So, right now we're about to go into a separate part of the cave, which is called the Gallery of the Rockfall. Now, just by the name alone, you can probably guess that over there, many rocks have fallen. I mean, the names in this cave are pretty simple. The gallery with the rockfall, I mean, rocks have fallen. The gallery with the cave paintings, they are cave paintings. Ooh! This part of the cave was actually formed when the cave was first being formed. Because, as you can see, the water went two different directions, one up and one forward. This eventually created a part which the stone itself was divided into two parts, eventually creating enough pressure for it to just fall down. This, of course, led to a domino effect of multiple rocks falling and falling, which leads to this right now. So yeah, be careful as to not have a rock fall. Everywhere you can see how there is something like mud. Yeah, that is actually 8 species of bat living here. And the guano is basically just a fancy word for bat food. There are many bats, so we take a lot of them. So yeah, here there is a film explaining the cave paintings. So if you want to, you can watch it. I'll tell it in English for you. This is great. The prehistoric era is the historical period for which there are no written records about the life of the people of that time. We get information only from the finds of archaeologists and from rock paintings. The first examples of fine art are from the Old Stone Age or the Paleolithic. Long before writing was invented, people successfully attempted to paint on the walls of the caves they inhabited. This is how rock art, drawings, and reliefs were born, mostly depicting animals, horses, deer, bulls, rhinoceroses, lions. There are rock images in various parts of the world, but most are in caves in southern France, Chauvet, Font de Gomme, Lascaux, in northern Spain, Altamira. In Bulgaria, unique rock paintings were found right here in the Magura Cave. People created all these images not for decoration or entertainment, but to give expression to their magical and religious ideas, to highlight what was important to their life in the harsh conditions of the Ice Age. Like most caves, Magura is made up of many branches. It was in one of these branches that the ancient drawings were discovered. The hall is the warmest and driest of all the galleries of the cave. For comparison, in the other rooms the temperature is 12 degrees and humidity 98%, while in the gallery with the drawings, the temperature is 15 to 16 degrees and the humidity is about 58%. Due to these conditions, the works have survived to this day. The cave is home to an incredible variety of bats. Prehistoric people used bat dung, guano, for their drawings, as well as ochre, red and black dyed powders, which they extracted from plants and minerals and stored in hollow bones. They diluted them with animal fat and applied the paints on the walls of the cave with brushes made of feathers, leaves, twigs, pieces of skin, moss, or simply with their fingers.
The figures depict dancing female silhouettes, dancing and hunting men, masked people, stars, tools of labor. Another part of them represent the images of animals and plants. Prehistoric people believed that everything in this world was created by the mother goddess and possessed a soul, represented as a female figure with her arms raised above her head, the so-called dancing woman. It is this figure that is most often depicted in the hall. The cult of fertility, or the cult of the mother goddess, originated about 42,000 years ago in the vicinity of the Magura Cave. One of the most famous prehistoric paintings is the so-called hunting scene, depicting the way of life and beliefs of the people of that time. The upper row depicts priests and dancing men and women in a fertility cult. The lower row depicts people who hunt animals, but they are not part of the occult scenes. The original cave paintings are the most valuable masterpieces of primitive art in the Balkans. They are more than 700 in number. The earliest drawings in the cave are from the late Paleolithic, with some from the Neolithic. The most recent are from the Bronze Age and were painted between 1300 and 1200 BC. The drawings belong to all eras, but a huge part are between 13 and 30,000 years old. The solar annual calendar from the late Neolithic found at Magura is the earliest solar calendar discovered so far in Europe. The symbol of the Earth at the winter solstice is easily recognized because it is depicted closest to the sun, which corresponds to astronomical reality. The winter solstice symbol is seen to be a derivative of the F symbol and the mother goddess aspect. It is painted on the walls of the hall sanctuary and has at least 5 feasts marked on it, as well as 366 days. According to researchers, the calendar is made with great accuracy and precision of records. In 2015, the drawings in the Magura Cave were examined by international experts, with the aim of including them in the UNESCO Cultural Heritage List. The gallery with primitive drawings is a kind of prehistoric library for the knowledge of ancient people, and the Magura Cave is their 1,000-year guardian. It depends on us, the modern people, whether this ancient wealth will be preserved for generations to come.
prehistoric era is the historical period for which there are no written records about the life of the people of that time. Слиповые, надо хорошо держать. Хорошо держать малыша, слиповые. Size, it's spacious, and there isn't a lot of things to interfere. It's not some ways from traveling. Now this is called also because there are sometimes concerts, weddings held here in this part of the cave. And on top of that, this is the lowest part of the cave. Right now we're about 64 meters below ground. So yeah, don't start tourist point equipment 64 meters down, which of course means that we have to go back up again. But other than that, he looks pretty strong, so I'm gonna give it one. These are very ancient stones, ones which fell from up there, and they are very heavy, as you can see. So yeah, feel free to take a photo, and yeah. От панове при милиони години е там отгоре, може да видите. Да, ако желаете, можете да си я правите на снимка, няма да плача толкова вече, се да е слушал. Няма може да продължи това. С телефона. Держись, Петя, а то упадешь. Това, виж как имах три кръчета, които са чупили. Ясно. Ще случи ключова. Те не ме виждаш.
Дайте не, чтобы он не упал, малыш, главное. I can show you something. Now over here you can actually see a stalagmite forming from up close. Here you can see how water, if we look up, you can see how water collects. The water collects up there and all of a sudden it just falls down. When the water falls down, all of the minerals it has collected from the surface and from the roof of the cave fall down with it. It's basically just mineralized water, the water we drink and foam. Now you can see how there's also something like sand or dust inside, excluding the coins of course. These are all the minerals which have collected over the years. Now, this is basically a process of how a stalagmite or stalactite forms. Now here we have a legend that says for every time you dip a finger inside, you get 10 years of life. So 10, 20, 30, and so on. One time my grandma was staying here for like half an hour, we couldn't get her outside. Yeah, she was just dipping, not stopping. Other than that, if you dip your finger, except for 10 years of extra life, you'll actually feel how your fingers start to stick a little bit. This is because of all the minerals which have collected. All of them bind, you know how there are tiny spaces in between your fingerprints, all those minerals go there, and it just collects and binds them together, which creates this sticky effect. So yeah, dip a finger, and while going down, please be careful. Хотя бы один раз. 10 лет. Много раз. Раз, еще раз. Еще раз, подожди. Подожди, да я много не хочу. Давай просто 4 раза все. Давай, мам. Что, мам, impressive? More than impressive. It's amazing. Impressive? Yeah. So over here you can actually see the biggest stalactite in the whole cave. However, as you can see, it has fallen down. This right here is called the fallen pine tree. The fallen pine tree has obviously fallen. Once upon a time, it was actually the biggest stalactite in the whole cave, but due to multiple earthquakes, it has fallen down. That's because when there is an earthquake in a cave, the whole cave shakes. The floor, the roof, the sides, everything shakes. And when a stalactite is formed, it connects both to the floor and to a roof. In some cases, like this one, it connects even to the walls, where you can see where it was once connected. It was once connected at this point and reached all the way up there. And due to its size, it fell down at least 100,000 years ago, because we can see how the cave tried to repair it. Now, obviously at this size, repairing it will be pretty tough.
So the only thing we're left with is this fallen rock. So yeah. It's the biggest stalagmite that fall in a cave. Нет, малыша, держи, Петя. Это еще круче, чем в Словакии пещера. Там памятник ЮНЕСКО, это нет, странно. Да ви не остана горе. Да, за сметка на това. Опа. Докато по-долу можете да видите Христо Ботев също така. Можете да му видите Ботев.
the chalk for writing. Now, while water falls down on it, this is a very brittle stone, therefore it releases a lot of powder. The water falls down on it, and it releases this powder, and it goes down. This is something called cave milk. Cave milk is not delicious, don't drink it, it's a rock. But this is not as smooth as other examples. Over there you can see a smoother type of cave milk, one which is even whiter and smoother. Добре дошли в пещера Магурата. Една от световните исторически и културни съкровищници, която ще разкрие пред очите на свят, съществуващ извън времето. Таинството на пещера Магурата. История от древността.
сферата на езотеричното, но все пак под въпрос. Едно обаче е сигурно. Тук нашите прародители пишат своята история на своя древен език, рисунките. Едни от най-старите и най-загадъчните на Земята. Техните присъчи не са хаотични разканици, на примитивно, защото още в края на палеолита Homo sapiens е физически и ментално развит до ниво идентично на съвременния човек. Отдавна не комуникираш членоразделни случаи, има сериозни познания за природните закони и забележителни прояви на абстрактно мислене. В този смисъл, рисунките биха могли да се приемат като начинки на концепцията за езика във времена безписканост, едно безспорно културно постижение в онази далечна епоха. Като един своеобразен запис на памет на основата на силни изображения, подобно на китайски език, където един знак е конкретна дума, съчетание от няколко е изречение, а комбинация от взаимодействащи символи – цяла история. В света съществуват немалко пещери с впечатляващо и доста по-ранно преисторическо изкуство, но то неизменно изобразява животните, които хората са ловували, а понякога и отпечатъци от човешки глави. Докато Магурата е единствената на Земята, в чието рисунки фокусът е върху човека. И това е пряко доказателство за еволюцията на човешкия разум и себеосъзнаване, което води до духовно израстване и обръщане към божествения свят. Друг уникален факт е, че в Магурата древните хора едновременно са живели и създали култов храм с невероятно богатство и разнообразие от човешки фигури, което не се среща никъде другаде. Галерията с рисунките. Изборът ти за свещено пространство е бил напълно осъзнат. Плод на аналитична мисъл, защото всички пространства в пещерата, само тук температурата е цели 15-16 градуса, а външността изключително ниска. Важни предпоставки за оценяването на рисунките. От друга страна, финно измаяните от водата барокови скали са се превърнали в естествено скално пано и върху него човекът решава да остави следа. Той рисува по белите стени с пръсти със своите праисторически бои, направени от един напълно неочакван материал – прилепно буано. И това е още едно уникално световен планов явление. Буаното са екстрементите на фигурите, които от хилядолетия живеят на колонии в Магурата. Примесено с вода и глина, то се превръща в отличен материал за рисуване. И не само това. Когато изсъхне, буаното създава върху скалата защитен слой, който предпазва от ерозия. И докато с времето вародиколите стени се изветрят, изображенията изпътват спрямо тях в релеф, който на места достига до 9 мм. Възможно ли е именно по релефа да се определи възрастта на изображенията? И дали всички рисунки са правени по едно и също време? По този признак и по спецификата им може да се допусне, че първите рисунки от двете страни на галерията са по-стари от всички останали правени с прилепна пара. От друга страна, наситеността на слоя буано със сигурност е намалявала световете. Това не само разгледано рисунката, но отключва и процеса на ерозия на скалата от изображението. Според химически анализ, възрастта на прилепната от изображенията е 6000 години. Логично да се приеме, че рисунките са стали колкото и материала, което са направени. Но съдейки по степента на изветряне на скалата около тях, много може да се допусне, че върху по-ранни изображения е положен опреснителен слой буан. А други са рисувани именно през ранната бронзова епоха в началото на 4-то хилядолетие преди новата ера. Вярата в непреходните божествени сили, които властват на земята, съществува
Прочутата ловна сцена, която е една от емблематичните и най-значими в галерията си изумите, тази проста истина оживява пред нас на две нива. Горният фриз разкрива духовния свят, вярванията и преклонението пред божествените сили. Централно място в него заемат кръгли с вдигнати нагоре ръце, сякаш понесени в ритуален танц. Според една от научните теории, те символизират богинята майка, върховно божество, покровителка на живота и природните цикли. По принцип, женска фигура с вдигнати ръце е символ на молитва или призоваване на висши сили и в праисторическите общества се свързва с култа към плодородието, майчинството и божественото начало. Абстрактната гола мъжка фигура, обърната с лице към женската, е готовност за оплощане, даже акт за продължаване на рода и за плодородие. В този смисъл тя представлява мъжкото начало, жрец, ловец или дори бог, свързан с оплождането и силата. Предполага се, че тази двойка представя ритуал за плодовитост или сакрален брак. Тя е архетип на женското и мъжкото начало и баланса между тях, което също е основен принцип в древните вярвания. Затова и се повтаря многократно на различни места в пещерата. В долния фриз пред очите ми се разгръща картина от реалния живот. В нейния център праисторическият художник е поставил лова. Ловците са наети, а няколко, което показва, че това е било много важно колективно занимание. С тях върви куче, обикновено да служи вярно при преследването на дивече, което в тези времена е било доста опасна дейност. Пред ловеца с насочен лък са показани стилизирани изображения на дивите животни, обитавали някога тези земи. Броят на изображенията в галерията с рисунките е над 700. Може да се отчете фактът, че някои от тях са композирани от елементи, които сами по себе си могат да се приемат за отделни фигури. Числото на над 1000. Богатството и разнообразието на изображенията е още една от уникалните характеристики на пещерната. Тези абстрактни фигури са сред най-загадъчните елементи на праисторическото изкуство. Подредбата, симетрията и символиката им е плод на целенасочена мисъл и осъзната изразност. А закодираното в тях послание, макар и все още неразчетено от учените, е сигурно доказателство за дълбокия духовен свят на нашите предци. Интересното е, че някои от символите напомнят знаци, срещани в други древни култури. Според една доста смелена хипотеза, те могат да се разглеждат като прототип на букви от Благодецата, създадена няколко хилядолетия по-късно. По пътя ни към дъното на галерията, едно изображение, оприличавано на гъба, за миг грабва вниманието ни и ражда въпрос. Преди точно тогава, преисторическите жреци не са ползвали халюциногенни средства, за да изпълнят ритуален данс. В своята цялост, сцената представлява композиция от женски и мъжки фигури, почти всички разпределени по двойки. По всяка вероятност, те символизират свещени